Здравейте, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Правим втори епизод за днес, този път след равенството на Левски като гост на Лудогорец в отложен матч от 6-я кръг на Първа лига. Крайен резултат 0-0. В резюме, ако трябва да обобщим случилото се, по-скоро равностойна игра, дори за мен с в много периоди от мача с предимство, превъзходство на Левски. В крайна сметка не се стигна до гол, макар че ситуации не липсваха. Един отменен гол за Левски, който може би, не може би, със сигурност след малко ще разискаме. Една греда на Филип Кръстев малко след отменения гол. При спорто по време пък отменена дуспа за Лудогорец. В крайна сметка Левски приключва сезона с 8 поредни мача без победа. Това мисля, че изравнен антирекорд или подобрен антирекорд. Няма чак толкова голямо значение дали е изравнен или подобрен. При всички случаи е неприятен антирекорд за сините. Ако трябва да анализираме мача, по-скоро ще нещо от сорта като последните 7 срещи от първенство, след които правихме изданието Кота Спор. Левски за пореден път не само не бе надигран, но и надигра своя съперник. Айде, този път не е да кажем чак по толкова категоричен начин, както в предходните случаи. Но все пак играят срещу хегемона 11 пъти ли са шампиони, 11 пъти поред шампиони, пълен с милионни покупки отбор. Така че дори да оставим иронията на страна, няма как Левски да има чак такова тотално превъзходство през всичките 90 минути срещу Лудогорец. Но при всички положения показаха отново много стойностен футбол. За пръв път от доста време без груби, много груби грешки в защита, изключително стабилни в всяка една част от терена футболисти на Левски. Същевременно в атака не бяха никак без зъби, напротив, създаваха много интересни неща. Доста ситуации пред вратата на Серджио Пат. И тук не говоря за чисти положения, но наистина за опасни такива. В крайна сметка отново не успяха да се възползват от положенията, които създават футболистите на Левски. Но не че в интерес на истината много съм очаквал нещо различно, при положение, че срещу далеч по-скромни отбори създаваха по 20 положения и не можеха да вкарат. Едва ли сега изведнъж да проявят чак такава висока ефективност от 3-4 ситуации да вкарат една. Та те всъщност вкараха, де? Вкараха само дето недосегаемите отново бяха помилвани от рефери, от варове, от марове. Любо, какво им казваше? В катафалката? Бараката. Бараката, кашона, каквото ще да е. Това са някакви безумиците. Той отбор явно наистина е недосегаем. Той няма право да губи мачове. Те дори да имат желание, те съдият явно няма да им позволят да загубят матч. Аз ти казвам да борим първенството второ, четвърто място ти. Да, в предния епизод ти го казвам. Не съм в предния, в няколко от предния. Ще имам много кандидати за второ, четвърто място. Аз първото въобще не го броя, мисля, че вижда защо. Не само ти, всички виждаме защо. Няма нужда да се брои първото място. Това е безумие. Ако едва ли има някой, който ще гледа този епизод и не е гледал мача, но все пак, ако пак случайно има, при ситуацията за гола, Георги Миланов бяга успоредно на границата на наказателното поле, при бягането с дясната си ръка
я докосна, я не докосна лицето на Педро Нарети. Имаше известен контакт, но чак пък сега нарушение, че е жълт картон после. Футболиста, бе, май не му покажа. Показа му жълт картон. Добре ли е, няма чак такова голямо значение. Факт е, че гол е отменен. После се видя, то не е умишлено. Той при следващата крачка отново пак така се замахна с ръката да набере скорост, да стреля. Безумно отменен гол за мен. Безумно отменен. Безумно, но като върнеш назад лентата с септември мача, с Бодев-Подев мача, такива разни моменти. Ето тук точица, там две точки. Ето се свираха и засади, когато човек изкача от собствената си половина. Безспорно, с силен отбор, с класна селекция, показват го и в евротурнирите до голяма степен. Но точно това помагане, точно в евротурнирите, като срещнат по-сериозен съперник, точно тогава им изиграва лошо сега, както беше и сега. Говорим за Лудогорец. Аз не мога да разбера какво ще стане, ако Лудогорец загуби един матч. Толкова ли е страшно, толкова ли е трагично, толкова ли е недопустимо. Както и да е, въпросът със съдийството остава, как да му речем, актуален. Не знам какво ще е решението. Това още от първата минута господин другаря Станислав Тодоров, през 2-3 минути бяха идентични ситуации. Първо на Левски се свири фал с жълт картон. След това в идентична ситуация, айде за да ни изложа, или въобще не свири фал, или свири без картон. Те е абсолютно еднакви ситуации. Още от самото начало, до 8-та минута, Станислав Тодоров беше показал как трябва да се развие матча. Виж сега, значи стават грешки, по принцип, винаги грешат, хора са съдиите, но твърде съмнително и показателно е, когато грешките са винаги в една посока. То тук са. Постоянно в една посока, така че, нали, винаги някой може да каже, мина, човек е сгреши, ситуация е динамична, футбол е така. Но пък постоянно да греши само в една посока, вече нещата са ясни. Хегемона, заграждаме хегемона и после вече второ-четвърто място се разпределя и надолу. Така виждам с нашето първенство. И за да не обвинят съвсем в пристрастност, ние че в случая го няма и този момент. Не, в момента говорим обективно. Аз пристрастват се пристрастия клубните, но специално мисля, че в случая трябва да се гледа обективно и то си обективно. Няма какво да коментираме. Имаше отменена дуспа за Лудогорец. Станислав Тодоров първо отсъди дуспа, след това отиде до монитора, отмени я. Ситуацията, удар на футболист на Лудогорец, ако не се лъжа Кордоба, ли беше избит топката, която след това срещна ръката на падащия вече на земята Келиан Ван дер Кап. За да бъда напълно откровен, ситуацията е 50 на 50. Както можеше да я оставя, ще си има своите аргументи, така ги има и за отменения гол. Ако трябва да се чете правилника, не претендирам за абсолютна точност, правилно беше отменена дуспата. След рикошет, той е на 2 метра, няма как да очаква. Штопката ще рикошира, ще отиде към ръката му, а след рикошет. Така че по правилата, да, правилно се отмени дуспата. Но вероятно много съдии пък нямаше да я отменят. Вероятно да. Не знам, може пък да са станали толкова принципни, че всички да я отменят. Знам ли, макар че искрено съмнявам, като видях цялостното съдийство на Станислав Тодоров. И тук изобщо даже не говорим и само за отменения гол, а то през цялото време. През цялото време идентични нарушения се свираха по различен начин, с различен начин. Картоните се показваха с различен начин. Определено е така. Тема, която сме коментирали нееднократно тук и която продължава да бъде абсолютно в сила и напълно актуална.
Би казал, че тя се коментира така в, все повече в пространството. Но не виждам поне скоро време да бъде взето някакво решение и да бъде намерено нормално решение. Тъй като Боби Михайлов нещо каза за каша и преди няколко седмици. И той не бил доволен, малека да му се даде шанс. Нещо такова беше. Естествено, че трябва да му се даде шанс. Как да не трябва? Си изсипал една турба пари до момента, сигурно за него. Как да си признаеш грешката? Той каза, при положение, че той си пише от отличен нагоре. Той си пише от отличен, но въпросът е пазара, футболния пазар, какво му пише. Футболния пазар, виждаме. Макар че националният отбор има така известно разведряване и раздвижване, но нека да започнат официалните мачове тогава. Много ми се иска съвсем скоро, ние в Кота Спорт сайта го обявихме, че всичко около сделката с United Group или с Sport Republic, без значение, вече е договорено и по всяка вероятност още следващата седмица това ще придобие официално измерение, ще бъде оповестено официално, ще бъде оповестена официално сделката. Да, и да има някакво минимално забавяне, едва ли ще е толкова сериозно. И едва ли пък, поне по наша информация, да се провали сделката. Много ми се иска наистина вече с такава мощна фирма зад гърба си. Тогава да видим, защото явно в БФС се кланят на силните на деня. Искаш да ставате хегемон, така ли? Не бе, не искам да ставаме хегемон, бе. Искам да видя нормално съдийство. Окей. Okay. Искам да видя нормално, да видим тогава ще продължат ли тия подигравки. Предполагам, че не. С Левски. Това е подигравка. Да видим. Да видим. Та, в заключение, Левски приключва не годината, защото предстои още един матч с същите недосегаемите. Това път за купата на България. За първенство, въпреки нещо много набързо, ако мога така като обобщение да направя, за първенството през 2022-а знаем Левски как започна годината много силно, вече след като и Станимир Стоилов си беше направил цялата подготовка. Дълго време нямаше загуба, ако не се лъжа, чак в последния кръг, когато безсмислен матч отстъпихме на Герена с 0 на 1 от недосегаемите. Но Левски тогава вече беше спечелил купата, беше си гарантирал и участие в евротурнирите. Безсмислен матч. След това също много силен старт на новото първенство. Съпроводен с отстраняването на ПАОК. След това срива срещу Хамрун. Продължиха силните изяви на футболистите на Станимир Стоилов. И смея да твърдя, стигаме до последните 8 мача, в които за шампионат, в които Левски няма победа. Продължавам да твърдя, че Левски не е в игрова криза. В криза на резултати, да, но не е в игрова криза. Явно няма смисъл да придъвкваме една и съща тема, но явно трябва наистина един гол майстор. Също е ясно, че за него трябват пари, ясно е, че трудно се намират. Но съм убеден, че с нюха, който Станимир Стоилов има, ако, дай Боже, всичко приключи благополучно с United Group, Sport Republic, се осигурят и свежи финансови средства за намирането на един наистина класен централен нападател. Мисля, че още от първия матч на официален за 2022 година, и този проблем ще бъде разрешен и Левски ще има съвсем други резултати. Като игра не знам, тъй като, пак казвам, за мен играта на Левски е много солидна. Просто липсва завършващата фаза. Естествено, това пък в футбола е най-важното и затова и голмайсторите са най-скъпи в
целия свят. Та изпращаме първенството с надежда за свежи пари и за класен голмайстор. И за нормално съдейство. Ами, остава един епизод на Кота Спор за тази година след срещи на Левски и ЦСКА София. Той ще е след матча за купата, след 3 дена, отново между днешните съперници, Левски и недосегаемите.